Сега се опитаме да отворим скобите. Open the brackets. Като поставиме този глагол в сегашно просто време. Натиснете паузата и се опитайте да направите изреченията. One. She makes breakfast. Two. He gets up early. Three. My sister washes her hair. Four. They have two children. Five. Our cat likes milk. Six. John goes to work in the evening. Seven. Every day Sarah does her homework. Сега да опитаме да направим тези изречения отрицателни. Make the sentence negative. Натиснете паузата и се опитайте да ги направите. 1. I help my brother. I don't help my brother. 2. She works in a bank. She doesn't work in a bank. 3. They live in a big city. They don't live in a big city. 4. He plays football. He doesn't play football. 5. We like apples. We don't like apples. 6. The dog barks. The dog doesn't bark. 7. We have a new car. We don't have a new car. 8. He does the accounts. He doesn't do the accounts. Нека сега се опитаме да направим въпросите. You have lunch at work. Do you have lunch at work? He goes to bed late. Does he go to bed late? They go to the park. Do they go to the park? She reads a book. Does she read a book? Jane listens to music. Does Jane listens to music? Philip works 12 hours a day. Does Philip work 12 hours a day? В следващата таблица може да забележите въпросите, вашите отговори и отговорите на ваш приятел са тук. Първата ви задача е да направите въпросите. Do you live in a house? И да отговорите за вас. Yes, I do. Или no, I don't. След това, след като сте готови, ще попитате вашия приятел да запишете тук неговите отговори. Натиснете паузата, но когато сте готови, ще продължим. Следващата задача е да ми разкажете нещо за вашият нов приятел. My friend lives in a house. Например, моят приятел живее в къща. She has got a dog, but she doesn't have a cat. Или това, което е във вашата графа, да го направите с изречение. Следващата задача е да попитате вашият
приятел да ви даде информация за Ана, а вие имате информацията за Джон. Имате неговата работа, job, where. Имате къде работи. Имате къде живее, live, New York. И имате, че той има куче. Така че нека сега попитаме вашия приятел за Ана. Натиснете паузата и попитайте.